Пам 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 пам. Здравейте хора и добре дошли в новото ми видео, където, както ви казах, ти правя фейс ревю. Ако се чуете защо не качих видео в среда, защото тогава го качих, ама нещо се обърка, интернета ми не се обърка и се качи чак преди един час. Чак на четвъртък. Затова вчера се е качил видеото, аз сега го броя мнение. Както ви казах в миналото ми видео, т.е. това новото, ако не сте го гледали, гледайте го. Може да е половин час, ама не е канал наведнъж да го изгледате. Или просто го изгледайте и се абонирайте за канала. В това видео, както казах, си правя фейс ревю на стаята ми. И да, се правя. Нека първо да започнем. Чакайте, това не ми е... Мислите, че това ми е стая? Не, това ми е стаята. Готови сте да видите? Рам-па-пам-пам! Ето я стаята ми. Доста е малка. Не е кой знае колко голяма. Тук преди нямаше маса, от вчера имам там маса. Така. Първо нека ви каза за гардероба. Този гардероб го имам от толкова време. Ще ви каза най-старите неща в тази стая. Так се седна барикото ми и ви показва гардероба ми. Ето го. От толкова време гледам съм го налепил от репенки. Ако се чудите какво е това нещо червено, тук има се репенка на кола, ама съм скъсал го. Тук са някакъв касон пълен с нарисуване сисета. Защо? Не знам. Просто преди правих такава колекция. Но тук ми е екипа на Роналдо. Ето. Хора, екипа ми на Роналдо. Бих ви го показал по-добре. Ето. Ето го. Не мога по-добре, защото няма къде да се закъпа камерата. И ето я масата, която сигурно вече си я виждали. И там долу ви се какво има. Паднали мориви. Добре, тук трябва да рисувам в 4-5 некъде там. Трябва да рисувам нещо, защото да. Трябва да се рисувам, това съм си подготвил тук. Тук това ми е сера с фулмастри и мориви. И това е кутията, която я отваряхме в миналото видео. Ето я. Тук пък тия скавове са ми картините, това са не всички. Това е една от картините на Xstation. Аз имам поне две сами от на Xstation. Тази я рисувах вчера или онзи ден. Май вчера. Да, вчера я рисувах. Това е един от комиксите ми, които правих на играта Roblox Doors. Няма го отварям, защото не искам просто да го отварям. Но според вас какво има вътре? Ще ви покажа само едно. Как да ви покажа само едно? Само за това ще ви покажа. Така. Според вас този комикс се отиде за giveaway. Ако събереме 1000 лайка. Ама два подаръка. Да, ето го. Това от миналото видео. Ако спомняте на този. Това новото, което се качи преди един час, ако пак не се го гледа, го гледайте. И тук първата ми картина на Xstation. Като за първа не е зле. Само къде е доста намацкана и да. И за този бога има и Ян тук. Аз съм го измислил просто. Да, и тук. Ето е опаковката от Blackpink Oreo-то. Да видите, че верно съм си поръчала, няма се карта. Тук се пада 100 000 опаковки. Тук в тая кутия няма опаковка, има някакви неща. А за финал се оставате тук. Тук има много неща. И да, чакай, какво? За финал не е ли сега? Като цяло по-друго ви показва. Ето тия пердета. Аз ги помислите се от по-миналия век, защото вижте ги. Погледнете ги. Ама пък са доста добри за спане. Глави много светло. Тук в този шкаф има
глупости. В другия скаф, сега да ви има и градски. Ето. Неща. Сега да ви показва. Ето ги. Да, има и градски. В тази вътре кутия има фигурки на всеки игри. Само че ви показвате така. Ама пък не е чисто. Ама да ви покажа, когато фигурка фана тази. Баста. Добре. Напипах Джестър от Бан-Бан. 4. Ама чакайте да си го върна. Добре, време за реглото. Так се ви покажете така. Абе, хора, гърмири вънка. Не вярвам. Ето го реглото ми. И там ще ви покажа пръската ми също. Как да го покажа? Това имам 2 възглавници. 100. От това се така обичам да река. Така. Едната възглавница. Аз редя по мешката мекца. Така легам. А другата възглавница си я използвам някога се върта. А не като се върта, да ми пропадне главата. Така. И също. Нека ви показвам. Ето го табарета ми. Вие сигурно сте го вече виждали от първо. От преди 3 или 2. Преди 3 дни видеото. Ама. Този табрет струва около 1000 лева, 900 няколко. Имам го този табрет от 2 години. Го имам. И има си стойка. И нека ви показвам това. Най-новите ми пръски са тия и тия. Ето, нека ви показвам така. Тия двете киоски получих на 1 септември, преди 6 дена. Ето първата, втората. Ето го наб-наб. Бъргах с цвета на сапката му. Трябва да е бело-черно, а не цветне. Ама добре, ето как изглежда. Да имам го тук. Там има някакви, ми се показват твърде странни са. Отменил първите и да, първите ми играят странно. Ето го Стингърфин, който имам 6 пипала. Едно толкова око. Ето го Бан-Бан, който го имам вече от близо цаките. От 3 месеца го имам. От 13 юни го получих. За да не отна детето. И Бан-Бан също. Тоест не я получих по-натам. Стингърфин и тия ги имам от 3 месеца. Стингърфин и Бан-Бан ги имам от 3 месеца. Ето го. Ето го ред, който го имам вече нямам 8 месеца. От 23 август го имам. Чакайте си имам цивки. Ето го ред. Толкова глава има, хора, погледнете. 5 метрова глава има. Чакайте как си... така, чакайте за степа. Те толкова глава. Колко цял камион. А отите са му колко ръката ми. Гледайте. А тия коците погледнете ги. Близо колко ръката са ми. Ама да, готин е. Там отзад е мами Лонрекс. Не падай. Така те оставям. И това е котката ми. Имам я вече повече от 3 месеца. Не знам от колко я имам, не помня. Въдворена имам май от 2 или пак 3. Тук няма. Ето тук е чиста тъмница. Просто завивката. Там има цурап. Не знам си там. Тази кръстка я има. Аз съм роден 2014. Тази кръстка има от повече от 2014.
Тази кръска има и рип 2013 и рип 12. Сигурно се от 2013-то. Родителите ми се запознали към 2011 или 12 са се запознали и 10. Или 10, или 12, или 11, или 12 са се запознали. Не помня. Те са ми казали какво сте се запознали. Така. Какво ви показват? Чакайте да се огледам. Те там горе, какво има на гардероба. Не знам как да ви го покажа. Като трябва да се кача на леглото ми. Да стъпна на отвората. Так се замцем да прибия. Какво е това? Ето какво има. Ах, трябва да я да видя. Та няма пръсна играчка на Спайдермен. И това какво чакайте трябва да скоча. Видите какво се паднах от възглавницата. Да. Нека ви покажа филма тук. Целият касон е пълен. Пълен. И натам не ме показва, че съм в стаята ми. Ама няма мога да ви покажа, че е правилен ремонт на тавана. И да, не е затворен таван. Да, това беше от Face ревюто. Ако ви хареса кръпа, абонирайте се, лайквайте се и да. Чао, чао!